Здравейте! Днес ще направим една кратка ежедневна медитация, такава каквато няма да имате оправдание да пропуснете. Такава, която ще успокои ума ви, дъха ви, цялото ви същество, за да може да усетите деня си малко по-подреден, да усетите мислите си по-подредени, желанията си, копнежите си. Тази медитация е подходяща както за началото на деня, за средата на деня, за всеки път, когато имате нужда, така и за вечер, когато имаме нужда да успокоим всяка мисъл, която преминава през нас и всичко случило се през деня. Така че отделете си 10-15 минути, които ще са само за вас. Настанете се удобно. Препоръчвам това да е в легнало състояние, като ако имате постелка за йога, може да легнете на постелката, да издърпате раменете далеч от ушите, да преберете съвсем леко брадичката към ключиците, ръцете да са на разстояние от тялото, дланите да са обърнати нагоре, стъпалата да са раздалечени и да вдишаме дълбоко през носа и да изтишаме. Ако е приятно, за следващите няколко минути може да затворите очи и да вдишаме още веднъж дълбоко през носа и да изтишаме. Още няколко пъти вдишваме дълбоко през носа и изтишваме. Като със всеки следващ дъх се опитваме да забавим темпото на вдишване и издишване, така че да намерим едно по-спокойно, по-балансирано темпо на дъха си. Ако през това време преминават мисли през нас, и пускаме бавно да си отидат. И вдишваме отново дълбоко през носа и издишваме. На следващото вдишване, на следващия дъх, който поемаме, ще задържим дъха си за няколко секунди и ще издишаме през устата. И още два пъти с бавен темп вдишваме дълбоко. Задържаме дъха си и издишваме. И още веднъж вдишваме дълбоко. И издишваме. Сега продължаваме да вдишваме и издишваме само през носа. И бавно проследяваме тялото си. Нека да усетим как то се чувства днес. Усещаме краката, стъпалата. Дали някъде има напрежение, дали някъде има нужда от раздвижване. Бавно продължаваме нагоре. Представяме си корема, гърдите и раменете. Усещаме как се чувстват те. Усещаме как се чувстват ръцете ни, дланите, бицепсите. Дали някъде в областта на раменете и на врата усещаме напрежение. Ако е така мислено, със следващия дъх бавно ще отпуснем всяко натрупано такова. Ще усетим как се чувства главата ни, как се чувства всеки мускул по лицето ни. И дишваме дълбоко през носа. И изтишваме.
на следващото издишване ще проследим дали някъде в тялото си усещаме дискомфорт. Дали той е физически или емоционален, къде в тялото се намира. Когато го открием, когато локализираме неговото място, си представяме, че там той грее в един определен цвят. Нека този цвят да е такъв, какъвто изберете вие. Усетете го как силно и как е наситен. Точно там, където го усещате, може би усещате напрежение в раменете, в гърдите, в ръцете, в краката. Там, където го усещате, представете си го. И вдишайте дълбоко. И на следващото издишване си представете как тази цветна сфера бавно излиза с дъха ви от вас. И вдишайте още веднъж дълбоко. Може да я предърпате към себе си, от вашето тяло и бавно да напусне с дъха ви и да освободите място в себе си с всичко хубаво, от което имате нужда. За здраве, любов, щастие, топлина, споделеност. Как всеки товар, всяко неразположение, било то емоционално или физическо, успява бавно да напусне тялото ви само с дъха. И вдишваме още веднъж дълбоко и издишваме. Следващите няколко дъха може да останете тук, да отдадете тези няколко минути само на себе си, да благодарите на цялото си същество за това, което направите за себе си днес, само за няколко минути, да усетите тялото ви затоплено, свободно, душата ви също благодарна. И вдишваме още веднъж дълбоко през носа и издишваме. Когато се почувствате готови, може съвсем леко да размърдате пръстите на краката, на ръцете, главата в едната или в другата посока. Може много нежно да протегнете тялото си, така че да го събудите от кратките мигове на покой. Да раздвижите така, че нежно да му напомните, че е време да се върнете тук и сега, по този начин, по който имате нужда. Когато се почувствате напълно готови, можете да отворите очи.